Глава 15. Завръщането. Фрейса на път за крепостта. Пътуваха вече в продължение на часове. Всички бяха крайно изнервени. Хензел гледаше мрачно през прозореца. Всъщност, погледът му се състезаваше по мрачност с времето. Застигнала ги бе буря. Баронът си бе изпуснал химикалката под седалката и я търсеше. Снейк дремеше на волана, а Крейг го побутваше. Хей, братко, да ни избиеш ли се опитваш? Следя пътя, братко. Наближиха границата. Беше вече тъмно. Долетя един хеликоптер и включи светлините. Пилотът извика. Спрете веднага, спрете или ще стрелям. Опа, сега се наредихме, каза Спайк. Всички, които до сега спяха, се събудиха. Хензел се подаде на прозореца и попита. Какъв е проблемът? Поради смъртта на кралицата, по-точно убийството й, не пускаме никой да влиза или да излиза от страната. Ами оли автобус незаконни емигранти, ето там? Пилотът се обърна. Нямаше нищо. Той много се ядоса и откри огън по нашите, които не спираха. Пайк се подаде съвсем малко и с един изстрел на снайпера гръмна двигателят. Хеликоптерът описа красива дъга и се разби в гората. Пилотът изпсува. Снейк настъпи гъста и след няколко минути се озоваха на приятелска територия. От тук продължиха пътуването си мирно и спокойно. След 7 часа и 42 минути се озоваха пред крепостта. Беше вече 12:30 сутринта. Мислите ли, че трябваше да им звъннем, да ни очакват? Попита Крейг. Вече е късно. Отвърна баронът и почука на вратата. Никой не му отвори. Той почука отново. Нищо. Поседяха така, опитвайки отново и отново, но без успех. Всички спяха. Заваля силен дъжд. Баронът много се ядоса, отиде в автобуса, извади една лопата и каза. Знаех си, че някой ден ще ми потрябва това. Той влезе в едни храсти и започна да копае. След малко изрови един леко ръждясал топ и го прекара през стената. Започна да го чисти. След това го натъпка с барут. Хензел му подаде едно гюле, което беше намерил в калта. Той го завърса и зареди. Запали фитила. Оръдието гръмна. Чу се толкова силен шум, че чак спящата красавица се събуди малко преди гюлето да се удари в кулата й и да я срине до основи. Тук трябва да поясним, че първо, баронът не стреля по стената на крепостта, а нагоре. Второ, кулата на спящата красавица не се намира в крепостта на бабата, а в далечна страна. Трето, пламята спи в този момент от другата страна на стената. Едвам дочула силната експлозия, едната, подчертаваме, само едната, глава се събуди, по-точно разтърка сънено очи, прозина се няколко пъти и се надигна да види какво става. Видя фигурите на героите в тъмното, но не ги позна и попита. Кой е там? Ще ти кажа аз кой е там! От час и половина седиме на този скапан дъжд и чакаме да ни отворите! Разкръщя се баронът. Главата се сниши и разбуди другите две. Ламята се прозина и отвори вратата. През това време целият гарнизон се бе вдигнал на оръжие, мислейки, че ги нападат. Баронът влезе ядосано, за малко щяха да го разстрелят. Така ли посрещате героите си? Съжаляваме, бароне, не ви познахме. Извини се, капитанът на гарнизона. След това войниците стреляха във въздуха за почест. Бабата излезе по нощница, раздразнена, че се я събудили, и викна. Каква е тая дъндания? Защо стреляте 2 часа през нощта? Като видя героите, бабата се зарадва и попита. Ама защо не ни известихте, че си идвате тази вечер? Казах ви, че трябваше да им звъннем, рече Крейг. Бабата събуди Мерлин, който направи магия, подобна на дефлекторен щит. Дъждът над базата спря. Извадиха масите, сложиха прасетата на огъня и седнаха да ядат, пият и се веселят. Мерлин извади бутилка от своята специална ракия от див скален човекояден розов трън и заяви, че това е най-добрата ракия в околността и въобще. Баронът се възпротиви. На свой ред извади от своята ракия от млечна вилка и заяви, че това е най-добрата ракия. Веднага направиха облог. Помолиха Хензел да дегустира. Той взе бутилката на барона, изпия на Екс и каза. Много добра е. После взе бутилката на Мерлин, изгълта я и каза. Много добра е. А коя е по-добра? Настоя баронът. Забравих каква беше първата. Отвърна Хензел. Дадоха му още една бутилка от нея. Този път си запиши, предупреди баронът. Той си записа, изпи и другото шише и обяви. Ракията на Мерлин е по-добра.
Какво? Наистина? Възмути се баронът. Да, наистина е по-добра. Баронът се ядоса, удари по масата, но се примири с преценката на Хензел, който освен че е стъкнат експерт по вината и ракиите, но и алкохолът никога не му действа и той никога не се напива. Продължиха празненствата до сутринта, мирно и щастливо.